Не, няма такава лудница. Няма такава лудница. Значи отиваме за Тасос. Тък му ни задмина един с бясна скорост, ние сме в средната или дясната лента. И такъв жесток удар ни удари в гръб. То глупак, че направо ни скъса. Как оживяхме, не знам. Аз само въртях кормил, отколко да не се блъснем челно. Не знам, това съм правил такива тренировки с кола на лед за някакъв контрол. Въртиш. Те това му викат състезателите. Оттам го знам, кормилен опит. Това пайтон ще я фокусира. Иначе голям филм. Не така ви снимам колко сте нормални сипите. Ей, готов до пак да е не бъдам. Човек се запознава с нас. И така. На някой не му се изпълни напълно проклятието да умрем. Е, пробвахме и 120. Имаше една табела. Но тук намалих с 100, не знам що намалих. За средната лента 100 нормално. Топа с колко е карал и защо като кара по-бързо е в нашата лента, ми не в лявата. И ни пръсна. И сега тази кола. Това е голям проблем с труш. Резервуара. Вижте резервуара. Бензин. Напълнен бензин. Сигурно никой не пълна бензин догоре. И сега в момента ще навозят е така с газовата бутилка. Да пълна. И бензина и аз трябва да се воза тук с това. Трябва да се воза на камиона отгоре.
сигурно ще ми кажат да сложа и колан. Ох, някъде са на ръси Хякова в гърба.